Вика ми на Яна моя пена. Пено, айде стай, петлите кукурига я. А она ми отговара. Я отида стай, я да не сам кокошка. Леле, леле, оно тука било веселба. А я дома съм го закасала с един старец. Ем не дъгъв, ем ревни. Ама знаете ли какво го метнах? Дедо, сакаш ли да си стори младините? Че купиш една китка и че одиш на чешмата да ме чекаш. Ой, дел, 2 часа чекал на студо. Те ти го иде. По-синел от студ. И ми вика. Бабо, оти не дойде. Е, оти мама не ме пущи. Ние с мою старец сме набори. Ама он е по-изкофел от мене. Вземал обу, па гледа, па гледа и ми вика. Моме, я толкова време не съм видовал тая Мара Пешова. Е, какво не си я видовал? Па това съм я,